Здравейте, хора! Днеска ще ходиме с Тарек за постърви, малко той си полови постърви. И днеска ще го снимам да видим как ще се скефим и вие не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за получавате известия, когато качвам нови видеа. Надявам се клипчето да ви е харесало с рибките, които зарибихме на река Марица. Спасихме ги от пресушен канал. Тук до Тарек блока, долу има канал и точно отдолу се е направило като малко кеоче и там държи много риба. Сигурно сте видяли колко много риба сме хванали и ги пуснахме в Марица. Всички оживяха, след това после ги поразбутах малко да се освестят и всички си заминаха, нито една умрява нямаше. Това беше най-важното. И така. Аз много се зарадвам, защото поне спасихме няколко рибки от това каналче и сега ще спасяваме и още. Така че, айди, и ще половиме малко. Даже той ще половиде Тарек, ще го поснимам, ще видим как се изкефи и така. Айде, хора, ще видим на платенто. Ай! Дарли? О, дай да ти обра купата, дай. Дай на мен. Знаеш, я сега не мога да такова да лова. Оп, удар, давай! Оп, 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 Тарек! Кепа! Браво, Тарек! Браво! Хей, кеф ли бе? О, мале, е та хубава. Бушни кепа навътре. В водата. Той трябва да вкара рибата в кепа. Вкарай рибата в кепа. Тарек, ти ще вкараш рибата в кепа. Не, ти вкарай рибата, Добре, Фани. Той си го държи кепа, ти само вкарай вътре, той ще вдигне. Давай. Опа! Да ви трохте сега. Отпусни веднага. Снимай. Дай да те снимам. Ай. Ай, е готов, си пускай там. Дай е вода, дай. Оп, фонах. Не там! Скоро ден си хвана първата си риба. Как я бачи? Юпа! Хайде пусти малко на нас. Само за теб. А! Че се откачи? Да, бе. Кеф як. Мамо! Хванах! Ей, там се откачи, брат! Тарлец! Оп, Тарек, хвана! Тарек! Чакай! А два са работили? Чакай. Дай тук. Ей, яра бе, Тарек! Дай я тук, дай! Оп, чакай, дай се обгледа. Докър я тук, не се изморил, гледай как шляпа като го. Опа! Оф, то кеп държи повече от рибата. Ако искаш тук ще ги оставим вест. О,
още една лева. Брат, ти какво правиш, бе? Опа, опа, Ленка. Давай, давай, давай. Чакай малко. Чакай, чакай, чакай. Трябва да винаги ти имаш една. Дай ги оставим тук въйците. Тук? Да. Ако няма ли ги вземе, бе? Кошто ги вземе. Това беше хора от нас. И фанаха, по-стари, аз фанаха още някакво кула, не можах да снимам, защото дадох на Тарак на гръдника да се снима и за него. Си мен няма да снимай. Ето та. И фанаха, по-стари, на увикли се, беше много яко. Не забравяйте да се абонирате. И аз снимах и за моя канал, ще му пратя на Венци клиповете. Абонирайте се за Тарак Фишинг. Тарак Фишинг БГ. Да, това беше от нас. Абонирайте се, лайкайте. Имаме 7 пастори, 6 за мене и една за Венци. Моите знаеха 3,20, на Венци не знам колко. И колко толкова няма? 550 лева. 5 лева и 50 стинки. Ей, това беше хора. Айде чао, ще видим следващото видео. Айде чао.